хора, първо да ви кажа здравейте хора, имам да споделя нещо с вас, което е щастливо за мен и може би щастливо и за вас, защото ходихме на Ренесанс, имала и обяснение на дълго време. Но да, 4 дена не съм се молила. Сега се наваксвам и да ви кажа точно как да ви го кажа. Толкова съм щастлива, че ще бухна. Значи, знаете, че ви казах в едно видео нещо като много рано заминаване за, нали, но сега на 7 август, точно след един ден, защото утре сме 5, по принцип днеска трябва да сме, защото когато навърши 12 часа тази вечер, ще е точно утре. И остане още един ден. Още един ден да отида на Белгия. Знам, шантаво е и щастливам, да, но няма да се кача веднага, защото когато се върна точно, ще мога да ги кача, защото така се случва, че ти ще се върна и всъщност 31 може да е края на месеца. И да, знам, че сега никой не ме гледа, но продължавам. Да. Просто не знам защо реших. И тя Леля ме намери тези билети, защото малката ми ботовчетка няма кой да я гледа. И да, също ще снимам. Ще видите принцеса. Ама кралица. Да, и ще ви правя рум-тур, защото е много красива, много изискана. И ще ви направя един малък рум-тур, защото тя буквално са 2 стаи, хол, кухня, септарня, една туалетна насмивка и банята. И е много готино. Взимам си интернет от хората. Чичо от дяда ми взимам интернет. И да, ще си тегля приложение, което да имам постоянно интернет, на където си искам. Знам, че това видео е малко шантаво. Но не знам как си позволявам да се напусна селото и да отида в Белгия, защото тук отраснах буквално. Бяхме 4 годинки, оплашено дете, което не знаеш какво да прави. Точно 4 годинки бях. И оттам нататък започна тази. И не знам как ще си напусна хубавия дом. Хубавото малко селце. Буквално акъла не ми го побира. И да, тръгвам си. Нали, оставям магазинерката и баба Виолетка, Леля ви. Верно, седят и гледаш, малко учебник да четеш. Да, хора.
Не знам как е останало, Зимата не защото се те ме познават вече в мъничко детенце, защото ние сме буквално гъс до гъс, така да го обясня, защото аз тук отраснах. Познавам ги поне от доста време. Те ме познават още от малко бебе. Тук комшите пред нас, дядо Ивановци, работи всички, познавам цялото село. Просто за тези 4 години съм толкова набрала, че познавам цялото село. Значи, аз не съм с малко род по принцип, аз имам голяма род. Защото ние сме едни от хората, които имат много род. Ако сте чували за Младеновяко, също сте от Александрово, Ловешко, трябва да сте чували, защото буквално, когато кажа баща ми или чичо ми или дядо ми или баба ми, само кажа, питат ме на кого съм. И аз като кажа Савка или пък Мейчо или пък син да Адо, те само когато им кажа Савка се сещат веднага. Защото буквално цялото село. Защото аз тук отраснах, буквално детските ми мигове бяха доста кратки. И оттам нататък брат ми беше точно на 2 годинки. Това беше малко детенце, което нищо не разбираше. Буквално. И не знам как да го споделям. Той беше 2 годишно. Бебенце, който едва се разбираше. Само аз го разбирах. Да, знам, че е уничаво и ще стигна през целия път. Ще правя паузи и все пак ще се включвам. Да, разчуксах се. Знам, че съм чувствителна, защото тази къща е моята къща. Тук отраснах. Тук пораснах и да, буквално къщата ми не е ухо, но съм доволна. Защото тази къща ми напомня колко много е красива и просто човек да се научи какво е живот. Тази къща е много стара и... Да, знам, че... Ти няма да сложиш дива на краката ли? Да, виждате, имаме доста към. Карам се, но това нищо не променя всъщност. Вие да знаете, чао от мен.